Мейте, аз съм Цветелина Георгиева Кузева. Не знам дали виждате добре. Аз съм Цветелина Георгиева Кузева. На 19 години съм. И в този клип ще ви разкажа за моето така. Ще ви разкажа за моята прекрасна история, за моето прекрасно преживяване. Бяхме в двор и проектът ни се казваше жива книга. И там всеки си разказва историята от живота, какво е преживял, как се е чувствал, такива неща. И ми става много хубаво, много приятно, много приятно да чуя на другите историята, не само моята. Да знам и други истории на други хора. Аз като бях там за първи път и не знаех английски и ми беше много, много неприятно, но това ме амбицира като цяло да го науча този език, защото ми беше приятно като цяло. Имаше преводач, но не е същото. Не е същото да го разбираш човека срещу тебе какво говори. Извинете. Да разбираш човека срещу тебе какво говори. И не,